Добър ден! Сега ще ви покажа упражнения за групата на медиците. Целият медицински персонал, лекари, сестри, кинезитерапевти, всички, които имат професионално напрежение в цялото тяло. Така, не е необходимо да имаме гирички, да имаме специални уреди, едни най-обикновени минерални води, може литър и половина, може и малки, според вашите възможности, килограми, пол и сила. И започваме. Преди всичко за раменния пояс. Много е хубаво да се отворят рамената назад, прибира се корема и изнасяме на два пъти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Това нещо позволява да поемете с рамото, да стегнете гърдата, да отворите гръдния кош, целият раменен пояс и оттам цялата стойка се оправя. Тоест, преодолявате през цялото време, когато работите наведен и под напрежение. 10, 9, сега вече може по-голяма амплитуда, отивате, разгъвате, вече тръгвате и назад, за да ползвате трицепса, рамото, гърдата, гърба. 10, 9, 8, 7. Хубаво е брадичката да е права, да не се навежда и да се подкопава кръста и гърба. Така. Хубаво е да направите 3 серии по 15 или 3 пъти по 10. Не е необходимо да се пренапрягате. След 5-6 пъти тогава вече може да увеличите на 5 серии по 20 и прочие. Тук почиваме, отпускаме целият раменен пояс, събираме краката, издърпваме гърдичките назад, свиваме тази ръка и горната. Плътно до ухото и изтеглено, това хваща целия ханш, цялата талия и изтегляш. Дори и мъжете получават паласки. Значи, не е само да натиснеш ръката, но ръката хубаво да се изтегли, за да издърпа паласката, да издърпа трицепса, подгръдната и бицепса. Хубаво и започвам. Отначало от нулата изтеглям, тук участва и целият гръден кош, целият гръб. Брадичката винаги се едно, че има един портокал между деколтето и брадата. Още 10, не бързаме, изтегляме, тук хубаво свиваме, за да стегнем гърдата. И последно 10. 9, ръката минава леко зад ухото, изпъваме до край, последен, изтегляме и задържаме. Това се казва статичен стреч, т.е. издърпали сме максимално мускула. Дишаш хубаво, брадичката напред, отпускаш постепенно. И пак отпускаме раменния пояс, всичко, леко завъртаме и взимаме отново основен стоеж. Глътната преса, изправени назад раменца и гръб и тръгваме. Първо, 10, 9, 8, изтегляш. Ръчичката да не бъде отлепена от ухото и тръгваме по-динамично. 1, 2, 3, 4, 5. Избутваш, изтегляш, прибираш, стягаш. Рамо, бицепс, трицепс, гръден кош, част от гърба. Последно. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, последен. Задръж, глътни коремчето, брадичката напред, изтеглен. Достатъчно. Издишаш хубаво, отпускаш, мисли за нещо положително, разтваряш и сега двете ръчички. Изтеглям хубаво. Това е хубаво и за жената, и за мъжа. Всички искат да имат стегнати гърди. И започвам. Горе на триъгълник. Глътнала съм пресата и изтеглям. Ще се обърна в профил да видите. Участва и гърба, и рамото, и гърдата. И трицепса. Още 10, 9. Не е бързо да направите 7, 8 много бройни серии. Ако изчистете. 3, 2, 1. Издишаме. Раздвижваме и започваме така обичания трицепс. Изправена стойка. Основното има два момента в трицепса. Зад ухото, стиснат, ръката не се откланя, за да не товариш рамото и трябва гиричката да удари гръбчето. И тръгвам нагоре и двойка. Трицепс.
предмишница, рамо и част от гърдата. Не забравяме, брадичката е напред, не е склупана надолу, за да товари кръста, точно така, да бъде по продължение на гръбначния стълб. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тук почиваме и даваме с другата ръка. Изтегляме зад ухото, брадичка напред, работим. 1, 2. Лаката до край се опъва, за да може и подгръдния мускул да се изчисти, да се издърпа. Самият трицепс да не виси, да бъде като прилепче. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, последен. Достатъчно. Тук вече, когато направим 2-3 различни серии, леко се навеждаме и самата тежест на гирата позволява да разтовариш мускула на гърба, на кръста, на рамото и на бицепс. Издишаме, продължавам същата друга серия за същата мускулна група. Тук вече тръгваш 1, 2 и по диагонала. Хваща се супер рамо, пекторали са гръдния, бицепса, рамото. На всяка цена отзад трябва да докосне гърба и да докоснеш ушенцето. 8, 7, 6, 5, 4, задържаш тук и свиваш без да падне трицепса надолу. Докосваш рамото, това изчиства бицепса, трицепса, предмишницата и рамото. 8, 7, 6, стойката не се маха, не се свиваш надолу, рамената са назад, корема е стегнат, последно отпускам. Сега мога да оставя така, леко да разтърса, защото нямаме норма, нямаме, важното да го изпълним качествено и редовно. Изтеглям и тръгваме. 1, 2, отклоняваш по диагонала. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. През цялото време глътнат корема, стегнат гърба. И тук как беше? Свиваме без да пада ръката надолу. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прибираме и пак същата стойка. Можеш да разлолееш. През това време вече загрявам и бедрата, и колената, междуставните пространства и залюлявам, за да отпусне. Издишам, разтоварвам и продължаваме вече с двете ръце. Изтегляме стойката преди всичко. 1, 2, 3, долу. 1, 2, пак докосвам отзад гърба. Ръката ми е зад гърдния мускул, защото и гърдата трябва да се стяга, освен гърба, рамото, бицепса, трицепса и предмишницата. Сега ще направя супер дълги бедра. 8, 7, 6, 5. Изчиствам антагонисти. Натоварвам и удължавам, за да не стане мускула набит, насечен, какъвто не искам. Последен път. 3, 2, 1. Отпускаме. Издишаме. Изтегляме и правиме статичен стреч на заден бедрен, на глутеуса, на четириглавия. Гълтам корема, права съм и започвам. Трицепс, бицепс, трицепс, бицепс. Гръден и рамен. И стегната, без да люлея тялото. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сега, ако иска жената да си повдигне и таза, става така. Изтегляш едновременно, буташ напред. Заден бедрен, бедрен, бицепс, трицепс, рамо и гърда. Изтеглям тук, навеждам, брадичката е напред и само горе. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поставям гиричката долу, леко свивам кръка, защото не всеки е много пластичен. Изтеглям и подлагам тук. Лекичко изтеглям до пето, задния бедрен, прасеца и глезена. Задържаме преди да приключим. Прав ъгъл, сваляме долу, леко напред, за да може четириглави. Врата е тук. И 1, 2,
3. Забелязвате как трицепса не пада на връщане. Значи гръден с бицеп, трицепс, рамо и гърда. И ще изтегла сега до пенсото. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, последен. Изтеглям и на статичен стреч, натисната надолу, чиста. Трицепса, гърдата, предмишницата, таза, задния бедрен, прасеца и глезена. 3, 2, 1. Свалям долу. Подпирам импулс. Импулс. Глътната преса, брадичка напред и изтегля всичко, за да е еластично, хубаво, стегнато. Задръж. Това са една малка част от упражненията, на които са предостатъчни за всички от вас, медицински работници, дали в къщи, да ги правите, за да може по някакъв начин да тонизираме цялото тяло, да си оправиме стойката и да сме здрави. Не е сложно, не е необходимо много уреди. Това са нещата, които